И така, добре дошъл, казвам на евродепутата Андрей Ковачев в студиото на предаването Брюксел 1. Добър ден. След приемането на френското предложение и междуправителствената конференция във вторник излязоха заглавия, че Албания и Република Северна Македония започват преговори за присъединяване към Евросъюза. Обаче във френското предложение ясно е записано, че реалните преговори започват чак след вписването на българите в Конституцията на Северна Македония. Как разчитате този момент, господин Ковачев? Почнаха ли преговорите или те първо ще започнат, когато се изпълни конституционното условие? Албания започна преговорите. За Република Северна Македония не се е случило все още започването на преговорите, защото то трябва да бъде свързано с включването на българите в Конституцията и, разбира се, с изпълнението на всички други условия, които са записани във френското председателство. Там има ясно очертани рамки, каква трябва да бъде оценката, която ще дава Европейския съвет и Европейската комисия, за да може да напредне Република Северна Македония по пътя към пълноправното членство в Европейския съюз, което винаги е свързано за всяка страна кандидат. Преодоляване на проблемите от миналото. Затова трябва да сме заедно в европейското семейство, като се уважаваме, като не се дискриминираме, като няма говор на омраза, като преустановиме с фалшификациите от минали епохи. Но тези моменти могат да се изяснат и да се предвижат по-нататък, включително и промяната на учебниците, след започването на реалните преговори, нали така? Единствено българите в Конституцията трябва да бъдат приети преди това. Да, втората междуправителствена конференция, която ще означава и самото откриване на преговорните глави, на клъстерите, както се наричат, ще започне когато, или ще бъде факт, когато парламента на Република Северна Македония промени Конституцията и българите са също държавенотворен народ, а не някаква друга формулировка. Българската историческа етническа общност, която знаем много добре от историята, че представлява най-голямата етническа група на географската област Македония и в исторически план трябва да заеме своето място също и в Република Северна Македония като пълноправна етническа общност, заедно с другите етнически общности в Република Северна Македония и нашите сънародници да не бъдат подлагани на дискриминация и на говор на омразата. Колко време ще трябва за този процес? Това зависи от страната кандидат. Там, за огромно съжаление, чух ужасяваща истерия преди приемането на френското председателство и не мога да не споделя, че партията, която е в опозиция, която очаква да получи мандат за съставяне на правителство след следващи избори в Република Северна Македония, наговори най-ужасяващи неща срещу България и въобще срещу българите, които минират процеса на присъединяване на Република Северна Македония, защото без опозицията няма как явно да се промени конституцията. Огромната разлика в България и в Република Северна Македония е, че в България, бих казал две трети, ако не повече, мисля, над 170 български депутати гласуваха за приемането на френското председателство. От другата страна имахме само управляващите, които гласуваха за това предложение на Франция. И обратно, опозицията каза, че при първият възможен момент ще торпилира абсолютно всичко. Дори техният председател Християн Мицкоски на ДПМН, на партията ДПМН, накара своите пратеници или депутати да подпишат нотариално заверени нотариално заверени декларации, че те няма да гласуват промяна в Конституцията. Е как можем с тези хора да работиме по-нататък и как могат те да стигнат до втората междуправителствена конференция, чието условие, разбира се, включването на българите? Добре, какъв изходът тогава? Аз много се надявам, че ще има все пак капка разум и няма да се изпълняват, може би, нареждания, не знам, от Белград ли, от Москва ли, откъде. Защото винаги се притесняваха, ако не ги пуснем да започнат преговори, че някой друг ще да има повече влияние. Ама то влиянието е там. Видяхме ръка за ръка Християн Мицкоски с Апасиев, които работят явно в тази посока да се противопоставят на европеизацията и демократизацията на Република Северна Македония. От 30 години насам България е протегнала ръка
още от времето на Желю Желев, всичко, което искаме тук, е да преодолееме разединението и омразата и дискриминацията. Това е единството, което България иска, и през тези 30 години сме показали, че това е основна наша политика. Нека по-бързото да включим преобщаване на Република Северна на Македония, ние нямахме проблем с името, на Македония в Европейския съюз, но една демократична и европейска Македония, която не следва югокомунистическите фалшификации и омразата от тогавашното време. Нека да включим от Скопие журналиста Владимир Перев. Здравейте, господин Перев. Чуваме ли се? Здравейте, господин Ковачев. Чуваме добре. Кажете, господин Перев, от какво става от ваша гледна точка в Скопие? И във връзка с заявленията на ВМРО ДПМН, опозиционната партия, за референдум, консултации за референдум, какво следва от тук нататък според вас? Референдум за френското предложение. Референдум за френското предложение е нещо, което в дадения миг не може да се удържи. И ако се удържи, това ще бъде безцелно. Защото френското предложение вече е прието. Това всички го знаят. Това всички в Македония се го видели, знаят го, обяснето е. Но на вълната на антибългаризма, на вълната на един шовинизъм, един безумен национализъм, това минава како предложение, където ете, Македония ще спаси своята идентичност, македонския народ, мислам, ще спаси Асном, ще спаси себе си от бугаризация, която е най-страшното нещо, което на народа може да му се случи. Това е основният проблем. Нормалните хора тук надяват се, че до референдум паш така няма да се стигне. Защото на консултативния съвет на изпълнителния комитет на ВМРО се излезе некъде към полунощ с някаква декларация, в която се казва, че ще има широки консултации и дискусии около това кога и како и дали ще се спроведе референдума. Не треба да се заборавим и влиянието на Калето. Това е локалитета, където е Американското посолство Скопие, връз събитията в Македония, че господин Кристиян Мицковски, без оглед за неговата борба за спас на Македония, да кажем и така, не е той баш много омилен между европейските и американските дипломати, и неколко телефонски разговори вече говорят за даване на заден ход на ВМРО ДПМН. Повече се става дума за вербални изкази, отколкото за разрешаване на някакво фактическо положение. Тоест, това е спорено. Не може да промени според вас може ли да има в рамките на този парламент за вкарването на българите? В рамките на този парламент говорим за промена на конституцията, така ли? Точно така, да. В рамките на този парламент може да има промени. Ние не сме нищо много по-почтени от българските дипломати, депутати или от сръбските депутати. Ние сме тук един народ. Един път беше това надвладано, когато трябваше да се гласуват някои неща проевропейски закони. Така че и той път може да има нещо. Ако не при той, в този парламент, в този състав, ще има в новия състав. Винаги ще има възможност да се даде съответно решение. Проблема е насаждането на езика на омразата, с който говори Македония срещу България. Който не спира. Да? Как ще се реши този проблем? Този проблем ще го разреши времето само, преди всичко. И второ, аз не мислим, че има толкова много омраза от обикновените хора на Македония към България и към българите. Мислим, че това е повече една политика, която се повдига чрез медиите и чрез институциите и партиите. Да кажем, неясно е, няколко стотици лекари се завършили медицина в България. Има половина театрите, актерите завършили надпис. Спортна академия. Да не говорим история на художеството завършили. Художествени академии.
Па не се всичките антиблъгари и коварни типови да се вземали само от интерес българските паспорти. Даже един-двама от них трябва да се дигнат и да кажат, чакайте бе хора, живеел съм 5-6 години в България, нормален народ, нормални хора, всичко е наред, никой нищо не ме принуждава. Българската държава е хвърлила на помощ на деца с увреждения, на гимназии за образователни подпомагане на образователни процеси, някъде към 2 милиони евро последните години. Никой не се дигна от там да каже, чегайде хора, ние ползуваме ги тие пари. Значи, натиско, национализъм е огромен. Какво е вашето обяснение? Защо не го правят? Стигмата, национализма и осудата, на която ще найдете на всичките официални организации. Какво искате вие да кажем точно? Даже и премиера се повлече в един миг. Значи, три неправителствени организации в Македония, които носят името Европейски. Институт за европейски политики на Кацарска, Социата Цивилис на Трошановски и Европолиси Институт на Малинка Ристовска. Излезоха най-големите антибългари и срещу европейското предложение. Когато македонските премиери, некои членови на владата казаха, че не е коректно организации, кои во себе съдържат името европейски, неправителствени организации, които вероятно получават грантови от Европа, да водат политика срещу европейските ценности и предложения, тие се дигна и говорят, че парите не ги добиват за да вършат проевропейска пропаганда, ами да спровеждат демократията. Сега, каква е тая демократия? Ако те не казаха, че не се получавали никакви пари, ами ако получават европейски пари, тия се пари има българските данъкоплатци. Како так? Как ще получават европейски пари и ще водите антиевропейска кампания? Ако е това точно. Даже и премиера малко се повлече. Казва, айде да не заставам сега срещу делегатите на европейските институции в Македония. Това е една ужасна стигма, с която хората се срещат всеки ден. Хората почти крият, че са завършили медицина в София. Крият, че са завършили надпис в София. Не искат да имат проблеми. Какви проблеми могат да им се създадат? Какви проблеми обикновено им се създават до този момент? Да кажем сега, трябва да кажем, че некои от нас нямат проблеми. Значи, да кажем, ето и аз горе-доле нямам проблеми, не мога да се похвалим. Една част от моите приятели се вече починали, другите, които сме останали малко, знаеме се, по 40-50 години, всички неща между нас са решени. Аз нямам някакви баш конкретни проблеми. Обаче захладиха се отредени приятелства, захладиха се семейни връзки. Почвате да имате проблеми в администрацията. Почвате да имате проблеми с полицията при регистрация на кола, при данък, при нарушения някакви елементарни на автопат и така. Това са ситни проблеми, които загорчават живота на обикновения човек. И той не иска, просто не иска да има един подигравателен тон. Ти бре, кога завърши в София медицина, там писали се, че си българин. Па писал се нормално и получил паспорт. И той човек сега трябва това да го проголта. Това е страшно. Разбирам ви. Това го зна. Кажете ни последно, при вписването на българите в Конституцията, ще се промени ли отношението към тези хора, които описвате, и всъщност ще започне ли процес на промяна? Да. Вписването на българите в Конституцията, че означава наша регистрация. Това означава, че ние тук съществуваме с пълни права, како и всичките други. Това трябваше да стане много отдавна. Аз не един път съм казал. Не е удобно да повтарям, всички наши проблеми тук в Македония идват от София. В София в печата четеме, че всички се застанали да срещу България. България се брани, обаче еврейските организации в Европа отново ще я съдат България заради логорите в Треблинка. Днес четем новинарки, журналистки, елитни, които казват българите право да дойдат да се извинят, защо някакъв Зубулев или не знам какъв, някакъв световно неизвестен поне в Македония журналист е писал, че България е виновна за всичко.
то в българските новини, в Трутили, мисля, не знам къде. Не е небитно, не обръщам внимание на тия ситници. Тук борбата е много по-сериозна, отколко носението в Треблинка и отколкото битките за това кой е виновен за Втората световна война и за избитите. Овека е, битката е за оцеляване на една кауза, на една идея. Битките е да оцелее споменът на нашите предци, които са се борили под знамената на България. Това е основната борба. И тая борба, кога влезат българите в Конституцията, ще бъде осъществена. Ще има българи депутати, ще има българи в полицията, българи в правосудието, българи в министерствата за, Министерството за отбрана, да кажем. Където сега нямате нито един българин. Или имате някакъв с български паспорт, който се крие. И не казва. Министерството за външни работи има поне 10 души, които имат паспорти български. Но те мълчат и водят антибългарска кампания, защото за това им зависи живота. Благодаря ви, господин Перев. Доста неща нахвърляхте. Прехвърляме се в студиото. Много ви благодаря. Прехвърляме се в студиото към Андрей Ковачев. Как ще му коментирате чутото, господин Ковачев? Кимахте през цялото време. Абсолютно е прав, господин Перев. Това са основните проблеми. Стигмата, идваща от югокомунизма, че да си българин означава официално в обществото, че си предател, че си наследник на татари, фашисти и това е най-лошото нещо, защото те искат да окупират и да асимилират Македония и македонците. Това трябва да бъде преодоляно по пътя на европейската интеграция. Добре. Ние не можем да сме в едно европейско семейство с млади поколения, които получават образование, основано на фалшификация на историята и съответно да мразят своя съсед, да мразят своите най-близки хора, които би трябвало да са абсолютно заедно, както Гърция и Кипър, както Румъния и Молдова. Ние трябва да сме заедно, да си помагаме във всичко и да преодолееме разединението от миналото. В протокола, който беше подписан между двамата външни министри в неделя, ясно са разписани условията, останалите 4 условия извън българите в Конституцията, в които влизат подмяна на учебниците, реабилитацията на жертвите на комунизма, езика на омразата да се премахне и така нататък. Има и ясни срокове. Включително и отварянето на архивите на УДБА, на бившата държавна сигурност. Ясно е разписано какво трябва да извърши Скопие. Какво обаче трябва да направи България и за какво трябва да следим ние? София за какво трябва да следи? Българската дипломация. Разбира се, трябва заедно с нашите европейски приятели и партньори да следиме за изпълнението не само на Република Северна Македония, на всички страни от Западните Балкани, защото интеграцията е двупосочна улица, да изпълнението на критериите, заложени в преговорните рамки на страните кандидатки от Западните Балкани. Но има и специфика, която България трябва да извърши. Това е за мен задължително промяна в закона за българското гражданство. И то получаването на българско гражданство по произход не е срамен акт, който трябва да се крие и не е секретен акт. Може ли да става това тържествено, да бъде, а не анонимно? Минимум поне една снимка, ако сме в невъзможност да направим кратка церемония, поне една снимка. Институционална памет трябва да има пред знамето и пред герба, кой получава българско гражданство, което, пак казвам, не е срамен акт. Доброволно са дошли наследниците на македонските българи, доказали са, че техните предци са от Леринско, от Костурско, от Битола. Защо нямаме до сега този регистър на публичен регистър? Граждан? Защото има голяма въпросителна и за мене. Защо? Защо? Трябва да попитаме в Българското народно събрание и в предишните състави на Народното събрание. Вие в интерес на истината отдавна лансирате тази идея и питахте Народното събрание. Аз смятам, че това е задължително да се направи. Добре, вие питахте Народното събрание, нали така? Да, има желание. Между другото, има и подготвен законопроект. Те са малки изменения, които трябва да се направят, за да се създаде този публичен регистър, може би към Министерство на правосъдието, може би трябва да се публикуват и указите на вицепрезидента. Дали не е забавено това създаване на публичния регистър за всичките тези проблеми, заради всичките тези проблеми, за които говори и Владо Перев? Да, точно така, от този страх, че тези хора, които получават българско гражданство, ще бъдат подложени на дискриминация. Но какво се получава?
този ужасен балон на дискриминацията се увеличава от това. Ние имаме 120-30 хиляди наследници на македонските българи, доброволно дошли, доказали български произход, подписали декларациите, че се чувстват етнически българи, получили българското гражданство, но официално се казва, че има 1000 или 2000 българи, които са се записали в тяхното преброяване. 3500. Тази стигна, значи секретността, увеличава стигмата, увеличава този проблем. Тези хора, 120 или 30 хиляди, освен това няколко десетки, може би хиляди имат, са заявили желание и са в процес на получаване, мисля, че около 10 хиляди на българско гражданство. Това, пак казвам, не може да бъде нещо, което да е, да води до опасност. Ма как ще бъдем заедно в Европейския съюз, ако е опасно да знае твой работодател или в училище да знаят, че твоят баща има и българско гражданство. Случая с певеца, си го спомняме, който трябваше да бъде, който представляваше Македония на Евровизия. Това трябва да бъде в миналото. Другата точка, не трябва да забравяме, е финансирането на нашата национална стратегия и то достатъчно сериозно финансиране на българските етнически общности извън България. Не само за Македония, за Сърбия, за Косово, за Албания, за Молдова, за Украина. Една ремарка тук, ако мога да вметна. В миналото предаване ни гостува историка Кирил Илиев. Каза, че Скопие, че Сърбия, извинявам се, харчи официално 2 милиона евро за НПО-тата си в Република Северна Македония, България 0. Същевременно българите от западните покрайнини, които ни гостуват от време на време, казват, че Орбан официално Будапешта харчи в Воеводина, областта в Сърбия, населена с унгарци, 360 милиона евро годишно. Какво прави България и какво трябва да направи? Тук изключвам парите, които различни наши събеседници твърдят, че Скопие дава за лобизъм. Това е така. От много време говориме, че трябва България да отдели финансов ресурс за нашата национална стратегия, комуникация. И то не само защото е национална, защото е справедлива, защото отговаря на историческата истина и защото ние трябва да подпомагаме нашите организации в Съединените щати, в Канада, не мога да не спомена МПО, Македонската патриотична организация, като най-старата емигрантска организация на македонските българи в Съединените щати и в Канада. В Западна Европа, в университетите, българистиките, трябва да подпомагаме и българските учебни заведения извън страната, българските общности, финансиране на пътища, на линейки, на пожарни. Не мога да не спомена Милен Врабевски. Той го върши това като частен дарител. Каквото върши Милен Врабевски, десетократно, стократно трябва да върши българската държава. Но това е критика не само към една или друга партия, това е критика към въобще към нашата политика до сега, че ние финансово, поради това, че се противопоставя винаги, да, обаче и в България има хора, които са в нужда, да, винаги е така. Ние няма никога да имаме идеалният вариант, когато всичко сме си свършили и да кажем сега само остана това. Ние поне трябва да отделим някакъв сериозен ресурс и за тази кампания, за да не се изненадваме след това, ама видите ли, на нас не ни разбират в Съединените щати, в Канада или в Берлин и в Брюксел. Еми няма да ни разбират, защото не може без никаква инвестиция да те разберат, колкото и да знаеме, че Гоце Делчев е българин, защото той самия се самоопределял като българин, неговите родители били в българското училище и всичките тези неща, които знаеме, толкова това, когато не се комуникира по правилен начин, няма как да стане. И само българските евродепутати не са достатъчни, които в резолюция на Европейския парламент са включени тези теми за дискриминацията, за историческото помирение, за говора на омразата, но трябва и българската държава доста повече да се ангажира. Добре. Да включим в разговора и професор Ана Кочева от Института по български език на Българската академия на науките, защото тази седмица възникна и казус с езика. Здравейте, професор Кочева. Едностранни декларации на двете страни по отношение на езика. България представи своята едностранна декларация за междуправителствената конференция в Брюксел, където казва, че не признава македонски език като самостоятелен и го смята за вторично кодифицирана норма на българския книжовен език, както е в рамковата ни позиция от 2019 година. Същевременно и Скопие изпрати своята едностранна декларация до Брюксел.
Брюксел, но сега пък научаваме, че Македонската академия на науките иска тази декларация на Скопие, на правителството в Скопие, да бъде оттеглена. Здравейте, много ми е приятно да се чуем и видим и да уточним, разбира се, да подредим нещата по тази тема. Всъщност, едностранната декларация на Република България за щастие почива до голяма степен на книгата за официалния език на Република Северна Македония, която Българската академия на науките издаде преди 2 години и всъщност обясни на много ясен и достъпен език, а и преведе на английски. Каква е българската позиция по темата за официалния език на Република Северна Македония? И аз тук ще го повторя, въпреки че при вас сме го казвали не веднъж, но ми се струва, че има смисъл това да се прави непрестанно, докато наистина всички в българското общество, в това число, разбира се, в македонското го проумеят, българската страна няма никакви обструкции по отношение на съвременното битие на официалната норма в Република Северна Македония. Тя се развива вече повече от 70 години, на нея се твори книжнина, на нея се превежда от чужди езици, на нея тече държавната и междуинституционалната комуникация, така че по отношение на това битие от 44-45 година до наши дни, ние нямаме претенции, обструкции, могат да го наричат в Република Северна Македония, както пожелаят. Но по отношение на историята на този език, която е недвусмислено и само българска, естествено, че българската страна има своите напълно основателни и исторически, и лингвистични претенции. И точно за това става дума, за нищо повече. Това пък, което конкретно ме попитахте, е свързано с бурята, която се разрази в Република Северна Македония след едностранната позиция, която в Република Македония отправиха към Брюксел. Тъй като учени и от МАНО, и от факултети на университети, и от Института за македонски език моментално скочиха и поисках правителството да оттегли тази вече направена така декларация, защото тя не зачитала установените научни познания. Тук ви цитирам буквално дословно и установените факти за македонската идентичност литературна, езикова и културна. И какви са тези факти? Това, че според тях езикова идентичност започва от братята Кирил и Методи, минава през Климент Охридски, минава през средните векове, минава през дамаскинската литература. Това е литература с поучително съдържание от 16-17 век на народен език, която се създава. Те не са посочили примери за тази дамаскинска литература и на мен ми е много любопитно да разбера кои са македонските дамаскинари, защото това е една нова тема, като че ли в спора ни за миналото. И стига, разбира се, до наши дни. Тоест цялата история на български език се представя като македонска и факта, че в тази декларация за езика се говори за идентичност езикова във времето и пространството толкова назад, имплицитно означава, че за съжаление манипулациите и фалшификациите в Скопие ще продължат. Това на практика под сурдинка ни казват от северно-македонска страна или поне аз така го разчитам, но мисля, че не греша. Добре, какви са ходовете и с това да завършим? Какви са ходовете от наша страна полезните? От една страна и от друга страна, може ли наистина правителството в Скопие да оттегли тази едностранна декларация за езика? Разполагаме с много време, кратичко само. Струва ми се, че това няма как да стане, защото тази едностранна декларация за езика вече, така да се каже, е изконсумирана, тя е направена и едва ли може да бъде подложена на каквато и да е било ревизия, нещо, което разбира се и ние направим по отношение на нашата. Не излизаме всеки ден с различни декларации, независимо от това какво ни харесва или какво не ни харесва, но ние трябва да продължим именно в посоката, за която говорихте преди малко и с вашия
събеседник, уважавания евродепутат Андрей Ковачев, трябва да продължим да транслираме знанието за български език и за неговата езикова и културна история и идентичност в чужбина пред нашите партньори там, защото за разлика от северно-македонските ни колеги, ние твърде малко го правим, именно поради факта, че считаме, че след като истината е на наша страна, значи няма нужда да се говори по този сега въпрос. Сега тази тяхна позиция е разпратена до редица славянски институти, нали така? Така поне разбрах. Тя е разпратена до Международния комитет на славистите, разпратена е до участниците в Общоевропейския и Общославянския лингвистичен атлас. И аз, понеже споменах тези атласи, ще кажа нещо по-специфично. Високата ви аудитория със сигурност е грамотна и ще разбере, и това ще е последното. Когато говорим за съвременните лингвистични факти, не е необходимо непрекъснато да водим тези повърхностни спорове. Достатъчно е да отворим атласите, които се създават днес, и общославянския, и общоевропейския, и да видим ареалите, които се очертават. Абсолютна идентичност във всяко едно езиково явление, на всяко едно езиково равнище в областите от географската област Македония и, разбира се, в останалата част от българската езикова територия. Изключително съвпадение. Това е достатъчно експлицитно и достатъчно видимо. И там всъщност ние сме силни в науката и в научните аргументи. Остава това да го обясним и навън пред всичките тези институти, пред които вашите колеги от Скопие пък обясняват тяхната позиция, както казвате. И финансирането, с което говори господин Ковачев преди малко, финансирането на българистиката, на българистичните лекторати, на повече публични лекции на български учени, на български историци, защото именно по този начин се Много ви благодарим за това включване. Професор Ана Кочева, ръководител на секцията по българска диалектология и лингвистична география към Института по български език на Българската академия на науките. Господин Ковачев, на края на разговора сме последни заключителни думи. Очертават се точно тези два елемента. Ние трябва да финансираме нашата справедлива кауза, която е и европейска, и демократична, отговаря на всички европейски ценности и общочовешки ценности, но тя трябва да бъде разбрана по-добре, защото от другата страна много успешно в последните няколко години си направиха ореола на страна жертва, на жертва на гърците, на жертва на българите, които трябва да бъдат молят за помощ от другите държави, от Съединените щати, от Канада, от европейците, другите европейци, за да бъдат спасени от лошите съседи шовинисти. Дано да сме си взели поуките. И последно, наистина, тъй като говорихме в началото, още преди приемането на френското предложение и от страна на София, че важно е контрола да е в Съвета на Европейския съюз, където и България е представена. Сега при вече приетото френско предложение, доколко България ще има контрол върху този процес на европреговорите на Скопие? Категорично ще бъде под контрола и на България, защото ние сме пълноправен член на съвета, а всеки документ, който се подготви от комисията по отношение на... Минава през съвета. По отношение на присъединяването на нови страни членки, минава през съвета. Благодаря ви. Така че ние сме си в нашето право да контролираме този процес. Много ви благодаря. Андрей Ковачев, евродепутат от ЕНП, в студиото на предаването Брюксел 1.